Айде да седнем. Дръж ме, моля те, че ме страх. Мислиш, че ще те пусна? Мале, Иво, как намираш на яките места? Бих останала тук за винаги. Стой, искам да се наведа надолу. Так. Внимавай. Кали, добре ли си? Да. Мале, помисли, че те изгубих. Леле, много сме зле. Не го мисли. Аре, се махаме от тук. Айде. Май пак забрави захарта. Чаках да ми я донесеш. После, нали ще излизаме? Тя е всичко, което съм търсил, и знам, че ще я срещна, когато съм готов, защото тя... Леле, много ти е взе косата. Не е толкова за колкото беше в 5-ти клас. Беше най-голямото леке в цялото училище. И все пак прекараше най-много време с мен. Абе! Абе, това не седи на Диди. А, да. Здравей! Бе. Жив съм бе, споко. Ай, някой път да излизаме. Аре, даже цялата компания. То, между другото, Майя ми писа за вечера нещо. Трябва да видиш, Боби, как се е причукала. Добре, тогава пиши в колко. Ми добре, до после. Аре, до после. Айде, чао. Чао. Ама, вземи си яки, че е хладно. Ще издържа. После пак ще ми мрънкаш, че ти е студено. Добре, ще си го взема. За всеки случай. Доволна ли си? Ей, на здраве, Динче! Семки! Айде бе, колко чакаме от тук, отдавна сме се виждали. Ти точно не ми говори, защото за 2 месеца виж на какво се направил. Човека не се пребие. Ти точно не й говори с какъв акъл отиде на тази изоставена сграда. Нищо толкова не се е случило. За какво си мислиш? Не мога да си представя живота ми без теб. Нали знаеш, че ние рано или късно трябва да се разделим? Айде да избягаме тогава. Добър вечер, хей, кой ме търси? Ти ли си това? Ти ли си това? По-добре не дей, не се ли свърши старата игра? Старата игра, стана време да се разделим. Би ме прегърнала, би ли помълчала с мене,
Би ли се засмяла, както правеше преди, а когато тръгна, би ли се обърнала? Би ли се затичала, би ли ме последвала и до мене остани, но не казвай, че